Здравейте хора, аз съм с Иляна и днес пътуваме за Плевен. И да, ще ви снимам повече там. Обърках се. Отиваме за Ловеч и след това за Плевен. После ще ви снимам в момента пътуваме с Иляна и класа. Това е Иляна, за която ви говорих дълго време. Сега след малко ще ходим да ядем и да. И ще се видим в Ловеч. Ето, пристигнахме и в Каглинското ханче. Тук сме пред ханчето. И ето го по-натам. Но няма да влизам, защото забравих да си взема таблета. Сега отиваме да разгледаме и Ловеч. Сега вървим по улиците на Ловеч, по стария град на Вароша. И вървим и ще се видим горе в Хисария. Сега в момента сме в центъра на Ловеч и ще ходя до тоалетна и след това ще снимам как отиваме в хотела в автобуса и така. Това е за сега. Вече сме на моста на Колепичето. Така изглежда моста на Колепичето.